Добро утро! Здравейте! Надявам се сега връзката да е по-добре. И се надявам да се включат хора, за да видим големите чувства. Изтеглих една карта с настройка за съботата и въобще за енергиите в момента. Днес е Лазаров ден, честит Лазаров ден на тези, които празнуват. Може днес да се настроим именно към тази енергия на новия живот, на новото начало, на това как има изход, понякога дори от смъртта. Тоест, какво имам предвид, дори от тези ситуации, които ни се струват окончателни, крайни, без разрешение. Всъщност, винаги има решение, винаги има изход, винаги има начин, по който може да продължим. И картата, която изтеглих, е много във връзка с това, с доверието, че винаги има решение. Може би се вижда наобратно, не знам. Картата е всичко е наред. Един прекрасен златен ангел, който поръсва с едно звезден прах и го завихря в едно сътворение. Архангел Йеремиел, всичко се нарежда така, както трябва да бъде. Скоро ще разбереш скритите благословии. Много е трудно в живота, когато дойде някаква тегоба, някаква скръб, някакъв проблем, да се настроим на мисълта, на вълната, че всичко е за добро и да не се борим с него като прасе с тиква или като забивайки глава в стената, а просто да си преживееме, да приемаме нещата и да сме отворени за тези благословии, за това, което ще се нареди в живота ни, за това, което душата ни е подредила и ни е наредила по най-добър начин за нас. Но трудно се стига до това осъзнаване, но все пак, когато стигнем до него, е много, много по-лесно да се отпускаме в потока на живота, да играем заедно с него, да приемаме нещата, не премиренчески, смиренчески, а да ги приемаме с доверие, че или ще дойдат ресурсите, от които имам нужда, за да си реша моите проблеми и тежки ситуации, или тази ситуация ще разкрие за мен нещо много по-добро, нещо, което ще ми служи за моята еволюция, за моето развитие, за моето висше благо. Дайте някакъв знак. Добро утро отново на Лазаров ден. Ако се виждам, ако се чувам, да не си говоря сама. Днес ще говорим именно за големите чувства, именно за тези ситуации, в които като че ли ни поглъща, потиска всичко и има опасност просто да се удавим в тези големи чувства. Да се удавим в тях. И какво правим обикновено? Затикваме ги някъде там, в ъгъла на душата си, на тялото си, продължаваме напред, слагаме си бронята, смелото лице, не ставаме нищо да се види навън, че нещо ни е засегнало и продължаваме по същия начин. Но какво се получава? Колкото и да ги избягваме тези чувства, те не изчезват. Те си седат някъде там и подмолно си работят. Както някакъв теч в сградата, капка по капка си дълбае, както една подводна река си проправя прът, за да излезне, да пробие земната кора и да излезне навън в един извор, така и нашите неизживяни, непризнати, необработени чувства продължават да работят в нас. И лошото е, че може да стане още по-зле. Може да стане още по-зле с времето. Тоест, избягването на чувствата ни никога не е решение. И най-краткият път, да се справим с тези големи чувства, които понякога наистина са заливащи, дори унищожаващи в някакъв смисъл, най-краткият път, дори не най-болезнения, бих казал, въпреки че може да е болезнен, е да минем през тях. Тоест да си позволим да ги живеем с цялата им сила, с цялата им мощ, за да може по този начин, това е единственият начин, в който може да ги отслабим
и да ги пусне. Единствено преминавайки през чувството, изживявайки го, изстрадвайки го, изплачвайки го, пускайки гнева си, единствено така го освобождаваме и стигаме до осъзнаванията по най-бързия начин, по най-здравословния начин, които ни водят до нашето израстване и до нашия по-добър живот в последствие. Така, между другото, много е трудно човек въобще да установи, че преживява някакви тежки чувства. Много дълго време може да ги отричаме, особено когато са неприятни чувства от рода на вина и срам. Вината, срама особено имам чувството, така, нали, според мен е най-гадното чувство. Може да ми напишете според вас кои са те, но когато аз си карах моя курс за Medical Intuitive, там трябваше да работиме с може би 300 чувства. Трябва да го изкарам този списък и да го преведа някой път. 300 емоции, толкова много, нали, когато си мислиш за чувства, мислиш за някакви най-основни, негативните, говорим сега, нали, емоции. Гняв, срам, страх, ярост, омраза, завист, някакви такива, нали, по-общо приети, по-общо срещани, но има толкова много други нюанси. Невероятно е това. И примерно, понеже аз не съм особено емоционален човек. Аз си мислех, че много тежко преживявам емоции и така нататък, но, например, това, което по Human Design са ми казвали, аз нямам емоционален център, аз нямам мои емоции и аз преработвам емоции на други хора. И за мен е много трудно да осъзнам каква е емоцията. Изключително трудно, както и така, също така да осъзная дали е моя и дали не. Това е другото нещо с големите чувства. И всъщност беше много важно да се науча да се свързвам с моите емоции. Така че как е най-бързият начин за големите чувства да се справим с тях, като минем през тях? И другата следа, която аз бих дала, като се свържем с тялото си, видим къде са в тялото. Разбира се, не за всеки това работи, не всеки това го е овладял, така че ще дам и някои други насоки. Ако имате някакви въпроси, моля да ми ги напишете или да сложите някакъв коментар, нещо, което вие мислите, нещо, което ви е трудно или нещо, което сте установили, че работи за вас. Така. Сега, разбира се, първата техника за отработване на тежки емоции е техниката за емоционална свобода или така нареченото потупване. Ако не владеете техниката за емоционална свобода и нямате точки, все пак може да я прилагате. Аз ще дам сега само няколко лесни точки, които абсолютно дискретно могат да се правят навсякъде, когато се почувстваме, че нещо ни е засегнало. Примерно скандал на опашката в супера, на интервю за работа и така нататък. Много деликатно. Значи, основната точка е как се прави това нещо с освобождаването на емоциите. Тоест, какво седи за те? За те седи, че нашите емоции, нашите страхове всъщност блокират енергията, която се движи по енергийните канали на тялото, така наречените меридиани. И с потупването на акупресурните точки на повърхността на тялото, ние освобождаваме тази стагнирана енергия. И не след дълго, когато останем достатъчно дълго в този процес, колкото е необходимо, се усеща едно облегчение и изведнъж се чувства, тази огнена топка от гняв в слънчевия сплит, например, изчезна или се трансформира. И я следим. Основната ни точка, която е Деси гледат, Роси гледат, здравейте, която е в тези карата точката. Примерно, когато се усетиме с много тежка емоция, може просто ето така да си потупваме тук. Дори нищо да не повтаряте, дори да не правите протокол тест, може да си мислите за чувството, което имате в момента и да потупвате, но да седите с него, да се наблюдавате. Това, примерно, може да се направи така под маса или долу. Много е дискретно, може да се прави, когато сме някъде навън. Другите точки на тест в ръцете, които също могат дискретно да се правят, е ето така отстрани на ногтите. С 2 пръстчета. И може просто да си седите и да го правите това нещо. Много ме е страх. Толкова много ме е страх. Страшно много ме е страх.
Дори да говорите с човека, с който се чувствате в дискомфорт, можете това да го правите. Може дори да правите само ето така. Само ето така. Така, това са на ръцете точките. Другата, която мисля, че също може дискретно да се прави, докато сме навън, под ключиците и на гръдната кост. Ето така. Може да се прави. И да дишаме през нея. Пробвайте. И също дискретно може ето така, отстрани на окото да се потупва. Така че сега ще ги повторя отново. Когато се почувствате заляти от големи чувства, но нямате време в момента да ги отработите по-сериозно, например сте в някакъв разговор, нещо се случва, може дискретно да си потупвате по този начин. Или просто ето така на пръстчетата. Нали, може долу да са ви ръцете. Отстрани на нокътя. Това са акупунктурните точки. Може да се масажира и ето тук между сухожилията на безимения пръст и на малкото пръстче. Това е много дискретно. Ето вижте. Ето така. И въпреки че аз, пробвайте ако искате докато гледате да го правите, въпреки че аз в момента не съм фиксирала никаква негативна емоция, почвам да усещам някакво облегчение в тялото, въздишки, прозявки, могат да дойдат закашляне, това сълзи, това са знаци, че почва да се освобождава стагнираната енергия. Другото беше на гръдната кост или така по ключиците, може и с едно пръстче. Съвсем деликатно. Това е енергиен процес. Няма нужда така. Аз много често, като гледам някакви демонстрации на тести, така. Няма нужда. Всъщност самото докосване активира. Няма нужда да е силно. Самото докосване активира. И така отстрани на окото, друга дискретна точка. И въпреки че аз преди съм казала, че като се случи нещо по улицата, въобще не ми пука и си минавам по всички точки и си ги правя. Така. Техника за емоционална свобода, без да влизаме в подробности, това е хубав. Това е перфектен начин за освобождаване на емоциите, включително и на фалшиви емоции, когато лъжеме себе си. Просто се излиза всичко тогава, но няма как в момента да задълбаем там. Просто маркирам няколко точки, които може да си използвате, дори без да казвате нищо. Когато чувствате, че ви затиска някаква емоция, карате точката, т.е. тук отстрани на дланта, с която в каратето се чупат тухлите. Отстрани с двете пръстчета на ногтите се редува. Може да си седим само на една точка много дълго. На гръдната кост под ключиците. Може и с две ръце и така. Няколко точки ви давам за дискретно. Другата техника с K-Power може да се отработват. Правиме безплатни баланси със свободен достъп в групата. Заповядайте следващия път. Така, това, което искам да обърна внимание, което е много подценявано, е прекрасен начин. Това, което ни е дадено в момента, в който сме се родили, нашия дъхът, дишането, за освобождаване на тежки чувства и емоции. Как става това през дишането? Когато имаме някаква емоция, да речеме, имам страхотна тревожност или притеснение, какво ще се случи с нещо, с някакъв мой проект, с изпит на детето ми, нещо, няма значение какво, или примерно се е случило нещо лошо, може това да се случи, получаваме шокова новина. Освен да си вземе, ако има шокова новина, винаги Rescue, а ако имате гарван лук есенция, директно нея, Витлеемската звезда. Как става дишането? Запитвам се къде в моето тяло усещам в момента тази емоция. Това, ако ви звучи много ефимерно, трудно за разбиране, просто бих ви посъветвала да затворите очи или дори да не ги затваряте, както можете да се свържете по-добре с тялото си, сканирате отгоре до долу и виждате дали в някъде в тялото няма стягане, напрежение, някакъв дискомфорт, парене. И това обикновено е мястото, където е стагниран в момента
страха или съответната емоция, гнева и така нататък. Това, което правим е, представяме си, че дишането влиза през това място в тялото. Ние продължаваме да си дишаме през носа, да издишаме през носа, но си представяме как кислорода влиза, примерно ако е в гърдите, нещо са ме стегнали, влиза в тази област и излиза от тук. Пробвайте. Много, за да се свържим с частта в тялото, в която задържа негативната емоция, много е полезно да си поставиме длънта там, примерно тук, на врата, в слънчевия сплит, може да е долу в корема и дишаме оттам. Това, което може да използваме, ако примерно вървим в момента, няма как, нали? Може да използваме дишане на тактове, за да вкараме дишането в ритъм. Нали? Колкото примерно ни е удобно, до 4 вдишваме, 1, 2, 3, 4 вдишваме, 1, 2, 3, 4 издишваме, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. И по този начин дишаме през частта на тялото, в която е емоцията, докато не усетим облегчение. Може да е 1 минута, 5 минути, 10 минути, няма значение. Дишаме. Ако имаме възможност да правим всичките тези неща осъзнато, докато правим това нещо автоматично и обръщаме внимание на мислите си, обръщаме внимание на съзнанието си, на тялото си, автоматично ще почнат да се появяват в нашето съзнание образи на хора, фрази, случки, които по някакъв начин са свързани с тази емоция или с корена, когато се е зародила. Защото може да има тригър, може да има някакъв спусков момент в настоящия ни живот, в който се заражда нещо, но всъщност начинът, по който се чувстваме, да е нещо необработено от много по-отдавна. Така че когато дишаме осъзнато, когато потупваме, когато се останеме с тази емоция, могат да изникнат такива ситуации и да ни дадат ключа, разковничето да ги освободиме. И когато останем с емоцията, ще видим как това е като една вълна. В началото, като я осъзнаем, тя има някакъв интензитет, примерно от 1 до 10 тя е 5. В един момент, докато седиме с нея, може да стане много силна, може да стане на 10. Така, и след това почва да намалява, докато не изчезне. Ако сте си пускали тази, има я в групата, медитацията по Габриел Бърнстейн, на български преведена за тревожността и гняв, там точно с вълни е асоциацията, как се отпускаме в един океан и емоциите идват като вълни, минаваме през тях и ги пускаме. Идеята да освободиме големите чувства е да не ги задържаме в тялото си. Т.е. в нашото поле, в нашата психика, нашето съзнание. Защото колкото по-дълго ги задържаме, толкова по-плътни стават те. И накрая се проявяват в някаква болест. За съжаление, физическа или психическа, или сами си предизвикваме някакво негативно случване, негативна случка в нашето тяло. Сега, може да не получавам съобщения, ако са ми задали някакви съобщения, моля ви, и не отговарям, извинете ме, просто нищо не се появява тук, така че не знам. Добре. Но ако се чува, поне дайте ми някакъв знак, ако се чува. Ако може. Защото може би наистина пък нищо не получавам, не знам. Което би било много тъпо, но през телефона съм, може би не се вижда и не се чува. Няма значение. Продължавам нататък, после ще разгледам, ако има въпроси, ще отговоря. Сега, така, казахме за тези K-Power. Роси, чува се. Благодаря ти, Роси. С дишането да обдишваме емоцията. Ще дам още един начин как през тялото да я освобождаваме. И след това ще напиша и нещо за ума, за тези, които са повече в ума. И Деси пише, чува се. Благодаря. Благодаря, Деси. Така. Сега. Въртене на тялото. Чакайте да видя дали ще мога да го демонстрирам. Когато имате повече време. Ставате и важно е да се седи с отключени колена. Това какво означава? Да не са ви изправени така, леко да са свити колената. Отпускаме се в нашия център.
Дишаме дълбоко, свързваме се с емоцията, която искаме да разградим, например срам някакъв, виждаме къде е. Може и да не виждаме къде, но мен винаги ми помага. Значи при жените срама много често е долу в отробата, влагалището, матката, но може и някъде другаде, може да ти понти лицето от срам. Така, свързваме се с тази емоция и казваме, даваме намерение, че сега ще я разредим. И какво става? От центъра на тялото почваме да се въртим обратно на часовниковата стрелка около уста си. Разграждам тази емоция. Просто това е намерението. Много може да си го казваме. Присъстваме с емоцията, присъстваме с този срам, въртиме се. В един момент може да видите как тялото започва само да се върти, да се разширява амплитудата, после да се стеснява. И оставате с това нещо за разграждане на емоцията винаги обратно на часовниковата стрелка. Независимо колко време ви отнема, докато тялото само не спре и не се закотвиме в нулевата точка, там където вече тази емоция я няма. Колко може да отнеме 2 минути, 3 минути, 5 минути, 10 минути, няма значение. Правим го, докато емоцията вече я няма. След това си задавам въпроса. Винаги трябва да напълниме, като я разградиме тая емоция от тялото. С какво искам да се замени тази емоция? Примерно срама. И да речеме, идва ми автоматично с самодостатъчност, с самоувереност или себестойност, някои от тези. Казвам сега, изграждаме емоцията в мене на самоувереност. И почваме да въртиме в началото съзнателно тялото по посока на часовниковата стрелка. Около уста си. Може да са ни отпуснати ръцете. Наблюдаваме автоматично как се върти, дали се засилва, дали се забавя. И усещаме как изграждаме тази емоция на мястото, където е била негативната ни емоция. Слагаме положителна. Докато не спре тялото само да се върти. Психотелесен модел за изграждане и създаване на емоции. Много силен, много добър. Аз предпочитам да работя с светлина, отколкото през тялото с въртене, но за някои хора това е много добре, така че пробвайте го. Пак повтарям, разграждаме емоции обратно на часовниковата стрелка и изграждаме новата положителната емоция по часовниковата стрелка. Нали така? Чакайте, нещо си записвам да ви кажа накрая. Добре. И сега за тези, които са повече в ума и са по-аналитични и за емоциите. Знаете, че много приветствам воденето на дневник и като под водене на дневник нямам предвид всеки ден да си записваме какво е станало, а имам предвид, когато преминавам през по-силен, по-въздействащ, по-важен период от живота ми и има нещо, което много силно ме е докоснало, да използвам писането, дори автоматичното писане, за да мога да преработя своите чувства. Мога да използвам някакви въпроси, нали, за това нещо, мога чисто разказвателно и така нататък. Как се използва воденето на дневник или писането за разграждане, за справяне с големите ни чувства и с големите ни емоции? За начало бих казала, взимате телефона, отивате някъде, където никъде никой няма да ви притеснява. Затваряте се сами в една стая или предупреждавате там, молите хората вкъщи да ви дадат 5 минути. Слагате таймера на телефона за 5 минути, взимате един бял лист и започвате да пишете, без изобщо да го мисляте, обаче пишете автоматично какво чувствам в момента. Какво се случи? Тази емоция каква е? Тя къде точно е в тялото ми? Как се чувства? Боли ли? Не боли ли? Кой я предизвика? На какво ми напомня? Всичко, което дойде в момента. Просто седите в тишина в себе си и го изписвате. Изписвате и не спирате. Обаче не спирате да пишете, докато не звънне таймера 5 минути. Нямате идея колко неща ще излезнат различни, които изобщо преди това не сте ги осъзнали и са свързани с случката, с човека, който е предизвикал тази емоция или въобще с емоцията. Може да се случи дори да тръгнете от една емоция, да минете през друга. Това са всичките процеси, може да се случи, разбира се.
и се случва обикновено, защото, например, емоцията като гняв, много съм разгневена на някой, е емоция чадър, аз си казвам, тя крие зад себе си други емоции. Може да са страх, скръб, недостатъчност, неувереност, обида, злоба, ненавист и такива неща. Така че като понякога трябва пласт да ги отлюсваме. И така 5 минути пишеме. Ако имаме нужда още да пишеме, след това си слагаме още 5 минути. И ще видите разликата. После този лист или си го запазете, или го изгорете внимателно. Може да се използва вкъщи, за да палите такива неща. Гювечета, ако имате за готвене, вътре много добре изгаря, няма опасност. След това в тоалетната пепелта и така. Ние една метална кофа използваме вкъщи. Каквото имате. Или може да си направите едно хартиено самолетче и да си го пускате малко. Всичките тези техники, които ви казах, извинете ме, за отработване на емоциите, може да ги ползвате многократно. Значи, когато са много големи чувствата, много силни чувствата, не става винаги отведнъж. Може да се наложи, примерно, след един ден, тази емоция се връща. Отново да влезнем в нея, отново да я изчувстваме и отново да я освободим. Обикновено има някакъв друг аспект на тази емоция, който не сме видяли, не сме овладели. Няма нищо страшно, нищо нередно. Това не означава, че не правите нещата както трябва, ако те се връщат. Просто това означава, че чувствата са много дълбоки. И че най-вероятно, въпреки че си мислим, че нещо е възникнало сега, то е възникнало много отдавна по някакъв друг начин. И просто сега имаме ситуация, която ни напомня за този наш модел на мислене, за тези си чувства, които сме си създали, и ни напомня не за друго, а защото можем да се освободим от тях. Живота така действа, че ситуациите, когато не може да се освободиме, защото те са свързани, чувствата ни големите, с нашите модели и мисли. Животът работи и действа така, че ни вкарва във все по-тежки, все по-трудни ситуации, докато не си седнем на задните части и не се изправим лице в лице с страховете си, с гнева си, с яростта си, с обидата си, с съжалението си, с това, което сме пропуснали и не го отработим. Но за да отработваме модели, за да отработваме неща, първата най-важна стъпка е да отработим емоциите си. Нещо друго исках да ви кажа във връзка с тези емоции. Примерно, когато вече имаме някакво заболяване, с мускулен тест или просто интуитивно питане на тялото, може да се провери дали някакви емоции не са заседнали в някои наши вътрешни органи, които са важни за хомеостазата на тялото. И целенасочено да освобождаваме от там тези емоции. Например, много често гнева, омразата са в черния дроб, в панкреаса, стреса над бъбречните жлези. Но това са някакви общи насоки, за всеки е различно. Може да променим в сърцето ми, проверим в сърцето ми какво има, колко мъка има. Много хора, включително и аз съм някакъв патетичен пример за това. Мъка и скръб и траур не освобождават, просто никога не си позволяват да го освободят истински. Може да е от раздяла, може да е от нещо друго в продължение на години. Аз съм човек, който съм си носила такова нещо 23 години, до момента, в който почнах да имам проблеми с сърцето. И вече нямаше на къде. И
ти трябваше да си се изправя с тия неща, ама аз си мислех, че това не ми е проблем. Аз си мислех, че отдавна нещо съм преживяла. Мене ли нещо ще ме събори? Аз съм супер силна. Аз никога не си показвам емоциите. Тук не става въпрос да ги покажем на хората, да се изпокараме с тях, да им се развикаме и така нататък. Става въпрос да покажем емоциите на себе си. И ако трябва да работиме с тях, ако трябва да потърсиме помощ, да споделиме с някой, с приятел, с практик, с терапевт, с психолог, няма значение, но да си ги отработиме. И най-добре е първо да ги отработиме и тогава примерно да проведеме, ако имаме тежки разговори с някой, отколкото още да не сме наясно какво се случва с нас и да се опитваме да водиме сериозни разговори и да унищожиме човека срещу нас, който най-общия случай е човек, който обичаме и за когото ни е грижа. И така, да, значи емоциите могат да засягат в нашите органи. С капките на доктор Бах може да се отработва много хубаво емоции. Сега ще ви кажа няколко, просто е така. Скръб може да се отработва с плачеща върба. Willow. Завист, ревност, омраза, такива огнени емоции могат да се обработват с джел или холи. Неувереност може да се отработва с церато. Да се слушаме вътрешния. Вярата в себе си също се стинтява. Арогантност. Ако трябва да си отработиме някаква наш с водна виолетка. Всичките страхове, всичките шокове, най-лесното, което веднага може от всяка аптека да си купите голяма Rescue и може да се взима сладка в бутилката, в която пиете вода. 20 капки през 10 минути може да пиете. Аз съм споделяла моите истории с Rescue, когато сина ми си сцепи главата и нямаше болница в града. Шок. Ако получите шокова новина, Rescue или само гарванов лук. Когато много ни е страх от нещо и знаем от какво е, се използва мимулус. Когато не знаеме, когато е страх от свръхестественото, се използва аспен, трепетлика. Когато сме сцепенени, значи има случаи, в които е толкова силна емоцията, че не може че замръзваме, не може да реагираме, нито може да обясниме, нито може да кажем, даже не може да действаме в живота ни. Тогава може да си вземем скална роза, за да се отмразиме малко и клематис, да се върнем тук и сега, дори скална роза. Ако се почувстваме в някакъв случай толкова шокирани, толкова замръзнали, потупваме най-лесното. Потупваме някъде, докато не усетиме облегчение. Друго какво може да се използва за емоциите, което аз много харесвам, това е психоемоционалното въздействие на етеричните масла. Ако имате висококачествени етерични масла, не такива от аптеката, които са смесени с изкуствени аромати, въпреки че пише 100% натурално, но ако имате качествени масла, може да се работи, да се вдишват и имат страхотно въздействие. Имам тук една книга, примерно цяла, за Essential Emotions, основните ни емоции, есенциалните ни емоции. Авторката как е открила и е стигнала до това, че етеричните масла въздействат на нашето емоционално състояние. Нейната дъщеричка, като е била малка, на 3-4 години, се обръща някаква вряща тенджера и залива лицето. И има много тежко изгаряне, което оставя белези на лицето. И тя ползва, понеже са били много големи, блендове, смеси с етерични масла, за да повлияят тези белези, да се възстанови и да се регенерира епидермиса. И установява, че като редува маслата, започват да се отработват различни емоции, които са били свързани с това преживяване, нали, шока, страха, това, че е различно детето вече, нали, че има нещо,
и се повлияват много добре. Нали, първия етап е, че те излизат на повърхността, втория е, че се освобождават. И така почват да изследват. То, разбира се, има много изследвания, вече има цели книги с научни данни, evidence-based, с рандомизирани проучвания за влиянието на емоциите и етеричните масла. Така че, ако искате, мога да ви проверя някоя емоция, кое етерично масло е подходящо, може да ми напишете в чата и ще ви кажа. Могат както положителни емоции да се създават с етеричните масла, така и отрицателните да се обработват. Ето, например, когато се чувствам, че много се съмнявам в нещо, мога да използвам сандалово дърво или зелена мандарина. И мога така пак да капна една капка на дланите, да разтъркам или в кърпичка и да вдишвам на 4 и да издишвам на 4 по този начин. Каква друга емоция да ви кажа? Искате ли за гняв? Защото за гняв влияят много добре кардамон, мащерка, гераниум. Индрише има на всеки балкон. Като се ядосаме, може да отидем да вземем едно листо, да си го разтъркаме и да си работиме с него. Иланг, сибирска ела или бор, да се разходим в гората. Винаги е много добре. Куркума. Няколко смеси. И така. Искам за страх да видя. Значи за успокояване най-лесното нещо. Има много хубави масла български от лавандула. Има български производители на лавандула. Може директно от тях да си вземете хубаво масло. За страха и успокоение най-лесното нещо е лавандула. И за бебенца може това да се дифузира, да им се капне на възглавничката. Помага за съня, отпускането на емоциите. Супер готино масло. Добре, ще оставя. Пишете ми на лично съобщение или ми пишете на... има лайф, ето страна ми сами под коментар, ако има въпроси, ако искате нещо да ме питате или да споделите, много ще се радвам, ако мога по някакъв начин да ви помогна. И ви пожелавам една прекрасна събота. Много смелост, за да може да си виждате емоциите и да си ги отработвате. И всъщност ви пожелавам да стигате до нулевата точка и оттам до блаженството, което е отвъд това. Блаженството, което е отвъд големите ни чувства, за което ние сме предназначени. Господ ни е дал или Вселената, или както вярвате, живота за това. Не ни го е дал за да страдаме, а ни го е дал за да му се радваме, да живееме в радост, да живееме в щастие, да живееме в споделеност, да живееме в креативност, да откриваме, да преживяваме талантите си, да развихраме въображението си и да допринасяме и да еволюираме. Затова е живота. Живота не е за страдание и да ни мачка. Така че ви пожелавам, но понякога просто трябва да се мине през това, за да се стигне до другото. И колкото по-бързо минеме през него, толкова по-добре. И толкова повече време ще имаме, за да живееме в радост. Ако само си повтаряме, много съм радостен, много съм положителен, вярвам в нещата, но отдолу работят тежки чувства, нищо няма да се получи. И това го казвам не от някаква позиция на арогантност, от позицията на човек, който дълго време не е работил в себе си и нещата са си действали на психичен и на физически план до един момент, в който нямаше на къде. Прекрасна събота! Ако има нещо, ми пишете и до скоро!